задълбоченото познаване на езика Visual Basic, както и технологията за създаване на макроси в програми от Office пакета на Microsoft, каквато е PowerPoint, ни дава възможността да автоматизираме дейности в тези програми. Ще ви покажа как в един слайд да вградите Windows Media Player и възможността да управлявате и прослушвате музикални файлове в формат MP3. Откъде да започнем и какво ни е нужно? Менюто, от което ще вмъкнем всички обекти, които видяхте преди малко в нашия слайд, е меню Developer. В българския вариант на версията на Office пакета това меню носи името разработчик. Кликваме на бутона More Controls от подменюто Контроли. Като прозорецът, който се отваря, съдържа допълнителни обекти, подредени по азбучен ред, така че лесно ще се ориентираме в избора на Windows Media Player кутията. След като я вмъкнем по същият аналогичен начин от това меню Контроли, ние ще вмъкнем всички останали обекти. От бутона List Box вмъкваме списъчната кутия. След това командния бутон, вмъкваме текстовата кутия и накрая етикета Label. До тук приключихме с първата част от нашата задача – вмъкването на всички контроли на съдържанието или така наричаните обекти, които са ни нужни. Следващото нещо, което предстои да направим, е промяна на някои характеристики на обектите. Първо ще променим тези служебни имена, които се вмъкнаха при добавянето на тези обекти в слайда. В случая Command бутон 1 и Label 1. За целта с десния бутон на мишката кликваме върху обекта бутон и избираме опцията Edit. Добавяме си името, което ние бихме искали да виждаме в нашия слайд. Songs Selections. По същият начин ще променим служебното име Label 1 с опцията Edit с името Songs Count. Продължаваме с още промени по настройките на нашите обекти. С десен бутон на мишката върху Windows Media Player и избор на опция Property Sheet ще имаме достъп до един прозорец за настройки, в който ще променим свойството Name от дългото зададено име по подразбиране Windows Media Player с име в по-съкратен вид WMP, което за удобство ще ползваме в нашия програмен код. В празното поле URL ние трябва да добавим URL адресът, който е важно да бъде зададен коректно, тъй като чрез него се осъществява връзката между музикалните файлове в формат MP3 и този обект. За целта, в предварително създадена от нас папка сме поставили всички файлове в формат MP3 N на брой, заедно с презентацията, която правим. Кликвайки с десен бутон на мишката върху който и да е от файловете в тази папка, ще имаме достъп до опция Location от прозорецът Properties, която всъщност ни дава информация за така наричания URL адрес. Копираме си тази връзка и я поставяме в празното поле на свойството URL. Като за да бъде пълна, трябва да добавим лява наклонена черта .mp3. Продължаваме с някои промени по настройки на обектите. С десния бутон на мишката върху обекта бутон и избор на Property Sheet, ние ще сменим свойството Name от служебно зададеното име Command бутон с името Load долна черта List.
По аналогичен начин ще променим същото свойство на текстовата кутия. Сменяме се служебното име TextBox 1 с наименованието, което бихме желали да използваме в нашия програмен код за този елемент. Последният етап от изпълнението на нашата задача е да добавим програмните кодове за два от елементите в слайда. Това са бутона и списъчната кутия. С двоен клик върху елемента бутон, ние ще активираме средата за програмиране Visual Basic for Applications. Автоматично създалата се процедура и мигащият маркер очаква ние да добавим програмният код за този елемент. Кодът представлява един for цикъл, който обхожда текстовата кутия за брой песни, които потребителят е вписал. След клик върху бутона, тези песни се зареждат в списъчната кутия. По аналогичен начин, с двоен клик върху следващият от елементите ListBox, ние ще отворим втора процедура с служебното име ListBox 1, която също очаква да добавим код. Добавяме си кода за елемента ListBox 1, като чрез този код става избора на конкретна мелодия в формат MP3, която ще слушаме през нашия вграден плеер. След като цялостно сме приключили с програмният код, важен момент е да кликнем на бутона Save в среда Visual Basic, за да запаметим всички промени по отношение на настройки на елементите, както и програмните кодове, които вмъкнахме за съответните обекти. След като сме направили запис в формат Visual Basic, трябва да направим запис и в PowerPoint. Тук обръщам внимание на файловия формат, в който ще правим запис на нашия файл. Трябва да е с разширението, което виждате, в така наричания макро формат. Нашата задача вече сме я изпълнили. Остава да изпробваме, като в текстова кутия с номер 1 ние трябва да впишем броя песни, в случая са 3, да кликнем на бутона Songs Selections, тези песни ще се заредят в списъчната кутия с номер 3 и оттам ще става управлението и избора на конкретната мелодия, която ще слушаме през нашия вграден медиа плеер. Да видим как работи всичко това.